Къде ми са детските книжки? Кажи ми, мой прашен съндък. Закусиха сивите мишки с вълшебните букви язък. Къде ми е класната стая? Къде е коравият чин? АБВ запетая, забравих ги вече, амин. А днес моят собствен... Хей, приятели! Хайде да играем на криеница! Хайде! Ти броиш. 2 петлета се скарали пред поповата врата. Поп излезе и им каза: иш, миш, ти жумиш. Пак ли аз? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скрит, не скрит. Отварям очи. Сетих се. Ще се кача да проверя на тавана. Дали някой не се е скрил в тази ракла? Ау, приятели! Вижте какво намерих! Какво? Съкровище! Това са най-обикновени листи. Да не биде както на пиратско съкровище. Не, на тях пише нещо с черно мастил, а най-отдолу пише имената на Илия Блъсков. Вчера нашата учителка ни каза, че словото е най-голямото богатство. Ами хайде да го видим това богатство. Скъпи внучки Марийки и Иванки. Сетих се! Това са внучките на Илия Блъсков. Вярвам, че вие сте вече деца, които разбират какво е добро и какво зло. Вярвам, че вие имате вече такова добро сърце, че да приемате, да запаметявате всичко, което ви се казва за ваше добро. Затова и аз се заемам да ви дам писмено моите бащини съвети, доколкото може да ги възприеме вашата крехка възраст. Послушайте ме сега с голямо внимание. Леле, това наистина са съветите на дядо Блъсков, за което ни е говорена нашата учителка. Те наистина са ценни и трябва да ги следваме. Права беше. Мъдри са думите на дядо Блъсков. Дай аз да прочета един лист. Преди всичко ще ви моля да обичате и почитате нашия общ баща, милостивия Бог и Господ Исус Христос. Сутрин, вечер на лягане, на ставане, не забравяйте да му се молите, да подарява на вас и на родителите ви здраве и добрини. Сега да направите някоя добрина с пари не можете, но вие можете без пари да сторите много по-големи добрини. А това са послушанието към родителите ви, сестринска обич помежду ви, още и мирно и любезно общуване с съученичките ви и съседните ви деца. Повярвайте ми, ако правите така, вашите празнични дни ще бъдат винаги светли, весели и приятни. След Бога, вие трябва да обичате и почитате вашите родители. Трябва от сърце да милеете за вашия баща. Той трябва да чува, че вие слушате майка си, че говорите умно, че се занимавате с уроците и прочитате някои занимателни и полезни книги. Вие сте 2 сестрички. Разговаряйте сладко. Никога не се блъскайте и не се нагорбявайте, както правят някои невъзпитани деца. Щом допуснете грешка, щом усетите, че съвестта ви мъмри, побързайте да искате прошка от този, когато сте оскърбили. Побързайте да се поправите, а да се поправите ще рече да се заречете, че вече няма да повторите грешката си. Всяко дете, което си признава грешката и побърза да се поправи, има надежда, че ще стане добра душа, а този, който повтаря по грешките си и не ще да слуша съвестта си, няма надежда да бъде добър човек.
Най-големия и най-полезен съвет за вас, който мога да ви дам, при това настоятелно ви моля да ме послушате и следния. За вас вече е позната думата. С каквито се събираш, и ти такъв ще станеш. Ако се събираш с добри хора, и ти ще станеш добър. Ако се събираш с лоши хора, и ти ще станеш като тях. Наистина, че сега родителите ви пазят, но и вие, още от сега, трябва да цените здравето си и самички, да се учите, да го пазите. Не дейте тича много до изпотяване. Усетите ли, че ви е малко хладно? Побързайте да се затоплите. Не прияждайте, за да не ви е тежко на стомаха. Често преговаряйте този стих. Въздържанието дава здраве и якост, а пресищането – болест и слабост. Аз зная, че родителите ви често ви дават пари, за да си купите нещо за ядене, но вие се учете от сега да не харчите. Учете се да бъдете спестовни. Който не спестява стотинка, не може да види цял лев. Забележете и този стих. Трудолюбивият и пестеливият от глад никога не се бои. Най-срамно и грозно нещо е лъжата и кражбата, защото знае, че вие се гносите от тия две големи грешки. Колкото до лъжата, знае, че децата обичат да си послугват на шега. Съветвам ви да знаете, че лъжата на шега е опасна. Винаги и във всичко старайте се да бъдете честни. Вземете ли от някого нещо чуждо за употреба, щом си свършите работата, върнете го. Обещаете ли някому да му направите някоя помощ или добрина? Не дейте забравя да изпълняте обещанието си. С малко думи ще ви кажа. Бъдете честни в думите си, бъдете честни в работата си, бъдете честни и чисти дори и в мислите и в желанията си. Когато ще говорите с друго лице, най-напред помислете дали думата ви ще бъде на място и тогава я изговаряте. По-добре е да говорим по-малко, но умно, а не много да дрънкаме, а да изговаряме глупости. Заради това Бог ни е дал една уста и две уши. Бог, добри мои деца, помежду много добрини, които е дал на човека, дал му е съвестта. Вие трябва да сте забелязали, когато направите нещо добро и похвално, усещате у себе си една тайна радост. А когато се случи да направите някоя погрешка, усещате у себе си една скръб. Това, що ви радва и това, що ви мъчи за грешките ви, се нарича съвест. Ако обичате себе си, ако искате да бъдете завинаги добри, слушайте този глас. Простете ме, че писмото не е толкова хубаво и мъчно ще го прочетете. Какво да правя? С едно толкова мога да напиша. Но вие не гледайте хубостта на писмото, а гледайте да запомните съдържанието и да запишете моите старчески съвети във вашите млади сърца с златни букви, за да ги запомните във веки веков. Шумен, 24 август 1906 година. Хей, приятели, тези съвети са много ценни. Нека да ги запазим за бъдещите поколения. Само тая кутия ли беше в раклата? О, не! Имаше още много неща. Еми, хайде да ги видим. Това е устна хармоника. В нашето училище има такъв клуб. Ако знаете колко е забавно, и вие ще се запишете в него.
да се запишат в клуба по хармоника. Но аз съм по-любопитен, какво още се крие в тази раква? И аз, хайде да погледнем заедно. Та това е стар буквар от времето на дядо Блъсков. Аз съм българче и силна, майка мене е родила. С хубости, блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Че аз това стихотворение го знам наизуст. Учихме го още в първи клас. И вие го знаете, нали? Истинско вълнение е да усетиш пулса на българското сърце, идващо не просто от едно отминало време, но топчащо и творящо днес. Фолклорът отваря очите ни за красота, а сърцата ни за радост, да му се насладим.
страна, моя България, моя любов, моя България, моя тъга, моя България. При теб ме връща вечно любовта. Нощи аз не спах, колко трудни извървях да се върна. Колко песни аз изпях, колко мъка изживях да се върна. Моята хубава страна, майка, татко и жена да прегърна. Там под ровното небе чака моето дете да се върна. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя тъга, моя България. При теб ме връща вечно любовта. Даже не иде по света, неизвестен да умра, ще се върна. Моята хубава страна и тревата и пръста да прегърна. Нека стана стръкче цвят, нека вятъра познат ме прегърне. Нека родните поля да ме срещнат с есента, щом се върна. моя страна, моя България, моя любов, моя България, Моя тъга, моя България. При теб ме връща вечно любовта. моя страна, моя България, Моя любов, моя България. Моя тъга, моя България. При теб ме връща вечно любовта. моя страна, моя България, моя прекрасна България. Ще се върна. Ще се върна пак при теб. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя тъга, моя България.
вечно любовта. И колко малко ни е нужно. Вяра, надежда и любов. 3 неща, които никога не трябва да губим. Честит празник на всички! Знаеш ли какво е това? Знам, разбира се. Това е глобус. Да поиграем на онази игра. Ти затваряш очи, а аз завъртам глобуса. Да видим коя страна ще ти се падне. Испания! Хайде отново. Пак Испания! Що ме така? Сеньорас и сеньорес, bienvenidos a España.
Моя дядо го нарича и моя дядо има същото и го нарича кутия за спомени. О, сигурно е стар фотоапарат. Заставайте за снимка, приятели. 1, 2, 3, усмивка. Че ще полети и штурчето ще засвири на цигулка. Като ручейче вода почва синята река, а приятелството почва с усмивка. Като ручейче вода почва синята река, а приятелството почва с усмивка. С усмивка слънце в деня и дъждът и бурята ще си отидат. Сподели усмивката сега и за тебе 100 усмивки ще пристигат. И тогава може би облаче ще полети и штурчето ще засвири на цигулка. Като ручейче вода почва синята река, а приятелството почва с усмивка. Като ручейче вода почва синята река, а приятелството почва с усмивка. От усмивка всеки ще се сгрее, даже слънчето с малкото хлопотче. Нека с нас земята да запее и усмивката света да завладее. И тогава може би облаче ще полети и штурчето ще засвири на цигулка. Като ручейче вода почва синята река, а приятелството почва с усмивка. Като ручейче вода почва синята река, а приятелството почва с усмивка. И тогава може би облаче ще полети и штурчето ще засвири на цигулка. Като ручейче вода почва синята река,
сигурно е старо фризби. Не фризби. На него пише грамофонна плоча. Студио Балкантон. Хайде да танцваме рок-н-рол. Танц ча-ча. И да направим туист сега. Еха, нямам търпение да ги видя.
книга с африкански приказки. Еха, какви прекрасни илюстрации! Сигурно са много интересни. Високо, високо в облаците чак се намирал домът на най-могъщия от всички африкански главатари. Нямаме един ден той решил да се ожени. А танци ще има ли? И още как, само почакай. Choosing your battles, pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, 'cause this is Africa. Tamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, this time for Africa. This time for Africa. Tamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sakalewa, anawa, ah, ah. Tamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sakalewa. This time for Africa. I'm well on my journey, biggie, biggie, mama, 1 A to Z. My sister's all on my journey, biggie, biggie, mama, from east to west. My tea, waka, waka, my eh, eh, waka, waka, my eh, eh. This is Africa. Samina, mina, anawa, samina, mina, samina, mina, anawa, samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sakalewa, anawa, samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sakalewa. This time for Africa. Jungle, eh, eh, jungle, eh, eh. Samina, mina, sakalewa, anawa, jungle, eh, eh, jungle, eh, eh. Samina, mina, sakalewa, anawa, This time for Africa. This time for Africa. We're all Africa. We're all Africa. Аплодисменти за тези прекрасни момичета! В днешния празничен ден нашите специални гости изпълнители бяха детски танцов ансамбъл Пъргавелче с ръководител Роза Чанова. Грациите от клуб Фея Денс с ръководител Йоана Йорданова.
нашите пораснали възпитанички Мария и Анабел от балетно студио Перли с ръководител Звезделина Цветкова. Да ги аплодираме отново! Сцената ни днес нямаше да бъде толкова красива и без празничните декори на госпожа Станка Захариева и нашия сръчен Чичо Данчо. Силни аплодисменти за тях! Нека отново да поканим на сцената нашите прекрасни участници днес. Учениците от 3 А клас с ръководител госпожа Дарина Спасова. Клуб Песента на хармониката с ръководител господин Владимир Лечев. Малките танцори от 1 В клас с ръководител госпожа Цветелина Костова. Вокална група Браво, браво с ръководител господин Марин Маринов. Бъргавелчетата с ръководител госпожа Роза Чанова. Сладкогласната Мелиса от 2 А клас и ефирните балерини Мария и Анабел от балетно студио Перли. Славейчетата от клуб Музикална дъка с ръководител госпожа Росица Милева. Най-малките блъсковчета от предучилищната група с ръководител госпожа Галина Йорданова. Вивиан, Асие и Алев от клуб Фея Денс с ръководител госпожа Илана Йорданова. Лъчезарните първолачета от 1 Б клас с ръководител госпожа Саня Симеонова. И прелестните момичета от клуб Електра с ръководител госпожа Гергана Грозева. А сега да посрещнем с аплодисменти госпожа Ирина Стефанова, директор на начално училище Илия Рашков Блъсков. Скъпи ученици, уважаеми учители, родители и гости, много се вълнувам. Изключително много блясък в детските очи, много емоция, много радост. Днес празнуваме 185 години от рождението на Илия Рашков Блъсков. Нека името на нашия патрон продължава, както и досега, да ни вдъхновява, учи и закриля. Старата Ракла ни разказа за миналото, за съветите, които дядо Блъсков ни е завещал, за традициите, които пазим
предаваме на поколения възпитаници на нашето училище. Мили ученици, по-голямата част е тук, не мога да не се обърна към вас. Бъдете горди и с чест се наричайте блъсковчета. Бъдете здрави, силни, ученолюбиви, добри хора. Отстоявайте своите позиции и не спирайте да мечтайте. Вървете по пътя на своето израстване с постоянство и упоритост. Всички вие, уважаеми колеги, продължавайте да сте искрата, която пали любовта към знанието и уменията. Искрата, която разпалва желанието за обич и принадлежност към училището, към родното място, към родината. Само чрез своите очи, сърце и ум хората стават човеци, стават личности. Бъдете здрави! Пожелавам ви полет на духа, сили да постигате успехи и да преодолявате трудностите. Днешният празник е повод за удовлетворение от постигнатото и доказателство за усилията, които полагаме всички заедно. За мен е чест да ви поздравя. Благодаря. Писма и поздравителни адреси получихме от кмета на град Шумен, професор Христо Христов, от областния управител, професор Добромир Добрев, от началника на РУА, госпожа Кремена Маринова, от колеги Средно училище Сава Доброплодни, град Шумен, Средно иновативно училище Панайот Волов, град Шумен. Поздравителен адрес имаме от второ основно училище Доктор Петър Берон, град Шумен. Също така и от 6-то ОУ Енио Марковски. Най-вероятно пропускам някого, но сърдечно благодаря на всички за уважението и вашето присъствие. Не мога да пропусна един наш важен гост. Това е господин Деян Евтимов. Както всички знаем, то е живата история. Специално за нашето училище по повод патронния празник, господин Евтимов подарява тази книга "Изгубената станка". Благодарим му най-сърдечно и винаги е добре дошъл. Живата история да предадем на нашите потомци. Благодаря.